довършим това. Чисти ухото ли, какво? Да. Трябва, че не чуеш, брат. Какво това? Виж, брат! Това е базика. Направо съм сълзи окото, момчето. Ужас. Изглежда гадно, да. Брат, понеже се върнах от чужбина, не съм те виждал доста време, искам да ти снимам реакцията. Това нещо го търсеше и аз реших да ти го купя, брат. Са плъзга, да, няма ядове. Плъзга са към тебе, не се дига нагоре. Добре ли си, бе? Толкова, дали те страх най-много от паяци, бе, брат? Ето, това е за тебе. Не, ми лудя, не му хареса подаръка.